Пътят ми към намиране на собствения ми баланс и живот, в който не треперя всеки ден и не ме е страх да изляза от вкъщи, не беше никак кратък, нито беше лесен. Но пък ми помогна да науча толкова уроци, че до края на живота си ще бъда благодарна за хилядите парченца, на които се бях счупила. Чакай. Там трябва всичко да се документира. Това ни е какво, май трета среща. Казвам се Моника и съм един от основателите на The Secret Place. Казвам се Даяна и съм един от основателите на The Secret Place. Казвам се Обена и съм съосновател на The Secret Place. Супер! Мястото, на което се намираме и снимаме всъщност, се казва The Secret Place. И е Nutrition Club, което на много хора нищо не им говори, но това за нас е местенце, в което се опитваме да изградим общност на хора, които искат да се хранят по-осъзнато, да се грижат повече за здравето си, да се запознават с нови и различни хора чрез събитията, които организираме тук и всичко да е малко осъзнато и малко по-с внимание към самите нас, към здравето ни като цяло, не просто начин на хранене или движение, ами създавайки тази общност около клуба. Всъщност искаме да покажем на хората, че социалният елемент е един от най-важните, за които в последните години може би сме позабравили, а той оказва огромно влияние върху здравето ни, психическо и физическо такова. Сестра ми беше в Канада и ние тръгнахме, нали, на огледи. От наш познат намерихме брокер и така. И това се случва в студените месеци, нали, с количката обикаляме едно място, виждаме нещо, ни хареса. И за всичко е така, просто си усещаш. Не сме обикаляли никак много, буквално отидохме на 4 огледа, 3-4 и стигаме до това място. Първо собственика много топло ни, така един веселяк. А пък е важно собственика, все пак когато си под наем, да можеш да правиш ремонти. Това, което ни впечатли, са високите тавани и двете с бедни само се поглеждаме така, пък ни, значи големи бизнес дами. Никакво хладнокръвие. И двете, ей, че готино! Направо лапни шаранчета. От сега вече подписахме сделката, разбираш? Обаче, накрая, след като ни вече той ни изписано, зачервили сме се тук и викаме, да, ще го обсъдим. Какво ще го обсъдиш? Януари го взехте, да. Аз на 1 март кацнах, а ние на 29 март отворихме. В един брейнсторминг сешън, в който пишех едно след друго някакви имена, изведнъж само написах The Secret Place, даже не знам как точно ми дойде, дали? И решихме, че ще е това. Наистина оползотворихме много добре пространството и наистина, когато влезнахме в това помещение, то беше само един офис мукет и едни лампи. Отгоре нямаше, в смисъл, и един диван имаше в тая част, но в едната част, но нищо друго. Абсолютно празно и го направихме из основи. Изцяло изградихме бара, мебелите, осветлението, абсолютно всичко наново. Изградихме бара 2 часа преди отварянето. Айде сега! Малко от мястото. 10 часа, 15 няма преди откриването. Изглежда по този начин. Всяка една от нас е имала някакви перипетии, свързани под някаква форма с нейното физическо или психическо здраве. Много често дори психическото ни здраве всъщност е свързано с това как се храним, как се движим. Искахме да направим алтернатива на добре познати неща. Например, лимонадите. Сега сме в летния сезон. Лимонадите, които всеки се обръща, много често те са правени от някакви сиропи, пълни с захари и така нататък. От цветители. Ние искахме да направим
така да кажем, балансирана алтернатива и при нас ги правим от истински плод, пчелен мед, който е български и имаме добавен пробиотик. Добавка, която в днешно време е изключително важна за стомашното здраве на хората и която, за съжаление, много малко хора все още приемат под естествена форма или като допълнителна добавка. При мен започва от здравословни проблеми, които аз съм имала, хормонални проблеми, проблеми с репродуктивното здраве, качване на много килограми. При мен по-скоро с хранителни непоносимости, имам доста неща, които не мога да ям, не ми понасят на организма. Чувствам се добре, когато се храня по определен начин и съответно ми се наложи да се насоча фокуса върху това как се храня, как се движа. При мен започва чисто от любопитство и така имах някакъв интерес. Аз много обичам и да готвя, да си правя някакви неща, Даниел Миличкия, всеки път експериментирам, обаче да. И след това нещо много важно, което промених изцяло, е това да имам повече енергия, да се чувствам по-добре. Аз преди, между другото, много кафе пих и пуших цигари. Така ми почва деня. Обаче и след това, като ни предстояха някакви неща, нали, исках да забременя и си към, айде генерално да подобрим нещата. Това е процес. Нали, хората си мислят, че от днеска за утре ставам малко най-хелти човека. Аз и до ден днешен много обичам тесто, правя си хляб, нали. И мен това ме кефи тук на това място, Nutrition Club, защото ти събираш много яки неща, ето понички, всякакви близки до теб, сладичко нещо, обаче то е полезно. И ти като си хапнеш, си не се чувстваш като вече да ти се приспи, да нямаш енергия, ами се чувстваш още по-добре. И това е някакъв процес и просто ние даваме това усещане на хората, постепенно да си балансират. И да, добре, че сме ние. И идеята ни е да даваме такова поле, да създаваме такова поле на изява за хората, които имат опит, знания и имат какво да споделят с другите, така че да им бъдат полезни. Неща, на които залагаме, например, при гарнирането на банановия ни хляб, шейка ни, който е българска роза с малина, бял шоколад и българска роза, розоната, която е пак с малини и рози. Въобще имаме такива сега за зимния период, също ще включваме много неща, но розата, примерно, ние носят от Карлово, от такава розова ферма, която е българска. Лавандулата също ни е български сиропа, който използваме за лавандуловото лате и лавандуловата лимонада. Чая от лавандула, който използваме по същия начин. Меда. Пак са Улиса, нали да кратко трябва? Не мога да съм кратка в този живот. Най-важните принципи, първо да държим всичко да е прясно. Със сигурност, особено като стартираш бизнес, винаги го има малко това, когато говорим за стартираш бизнес в хранителната индустрия това мога ли да го продам сега? Айде, дали нищо, то тук е на втори ден, да речем, ама яде са. Ние нямаме такава политика, т.е. примерно всичко се проверява, ако има нещо, което на нас не ни харесва чисто като качество, което да е за продаване, ние ще се го хапнем. Даже в началото, дори когато не са ни се получавали, примерно поничките, ако не изглеждат добре, те реално са, нали, в срок, ти сега си ги направил, обаче казват, нали, момичета, нищо не ми изглежда окей, визията не е продажа, не го излагаш, нали, край, защото ти така изграждаш доверие към хората, когато всичко изглежда, нали. Това е идеята, да не се фокусираш върху провала, ако мога така да го кажа, ами да намираш решение за всичко. Винаги има някой, който въпроса му е, не смяташ ли, че това вече се прави? Не смяташ ли, че такива книги вече са написани? Не смяташ ли, че еди си какво? И моят отговор винаги е следния. Ако следвахме тази логика, трябваше да си останем на книгите, написани от Аристотел и Сократ, трябваше да си останем с първото и единствено кафене в София, трябваше да си останем с първия единствен ресторант. По процеса на цялото създаване на това място, всъщност си давах сметка, че ние се срещнахме с най-правилните хора и хората, които най-много да заредят цялото място с тази готина енергия, която сега всеки казва, че усеща, когато влезе. Когато отваряхме трите, имаше и много хора, които пък омалважават прогреса ни и успеха ни, защото да, вие сте три, то е много лесно, нали? Да, ама аз съм сам, примерно, или не знам с какво.
Когато не осъзнават, че това да бъдеш сам е твое лично решение. Никой не ти е опрял нож в гърлото и да ти каже прави го този бизнес сам. Всеки е имал опцията да наеме хора като служители или да си намери бизнес партньори. Първото, което е. И да, много е лесно да сме трите от гледна точка на това, че да, разделили сме си първоначалната финансова инвестиция, но лесното спира до там, защото всъщност ти имаш много по-голямо напрежение за това да изградиш доста успешен бизнес в пъти по-бързо и по-голям, за да може дохода, който получаваме ние трите, да бъде адекватен, защото ако си сам, имаш един праг, който като го стигнеш и вече добре, получавам някакъв доход, нали, макар и минимален, но това трябва да е 3 пъти повече, за да може ние трите да получаваме някакъв минимален доход. И другото, което все пак е трудно и хората подценяват, е, отново казвам, не със всеки може да правиш бизнес, и влизайки в бизнес с един човек или в случая с двама, има го момента, в който вие трябва да се напаснете. И въпреки, че нали, ние сме сестри, живеем на едно място, ние повече имаме неразбирателство, отколкото с Бени. Аз друго исках да кажа, как да не се разбираме? Не, аз да си го кажа. Ние с тебе повече спорим за работа, отколкото съм спорила с Бени. Казва човека, дето като подпалих и не мога да говоря с него. Край, трябва да е грешка. Много си пролича как още в самото начало, така или иначе много от нещата, които мислим и визията ни си пасват, и нещата, които трябваше да допаснем, са не много неща, и това наистина оценявам, че те много се постараха и си пролича, че много се постараха да не се чувствам изолирана, да не се чувствам нали, това, че не съм с тях през цялото време. Може би нещо, което забелязвам при много хора, тъй като работя, нали, с голям екип при треньорите ми, е, че в днешно време повечето хора, които тръгват с идеята да развиват собствен бизнес, тръгват без ясната причина защо искат да го развият този собствен бизнес, или причината им е твърде повърхностна, като искам сам да съм си шеф, да изкарвам повече пари, сам да си определям работното време. Това са 3 огромни мита. Не, че не може да се стигне до този етап, но за да стигнеш до момента, в който ти да си по-скоро инвеститор в бизнеса си, т.е. да си създал екип, система, място, което да работи, да ти носи доходи и ти да си на плажа, да си пиеш биричката и все пак да получаваш някакви пари, има много време и много труд, които трябва да вложиш и да влееш в даденото нещо. Другото нещо, което забелязваме, е хората твърде много се влизат в емоцията на успеха и си мислят, че той е постоянен, а то е нещо, което ти всеки ден си на стартовата линия. Всеки ден е различен, особено в нашия бизнес. Нито един ден не ти е гарантирано ще бъде ли оборотен, няма ли да бъде. Това, че един ден си имал супер добрия оборот и е имал много енергия. Другия ден може да имаш 20 лева. Да обобщя, да резюмирам, че тя е много, нали, кратка. Бъдете постоянни в действията си. Най-голямата ми мечта, която искам да сбъдна, е да постигна такава финансова и времева свобода, да можем една година с Митко да си позволим да пътуваме на всички състезания на Формула 1, които се състоят. Те са 24 състезания в момента в календара. Представете си, ние тръгваме, тръгваме от първото, пътуваме до всяка държава, до която Формула 1 пътува, посещаваме всяко едно състезание. Междувременно в промеждутъците отделяш време да опознаеш дадената държава. Знаеш за какво си мечтая? Наистина да съм толкова добра в работата ми, че децата да си кажат, бах ти яката майка, дето имам. Наистина искам много да се гордеят с мен. Аз въобще, откакто съм родила, сякаш всяко едно нещо, което правя, и си мисля за тях, как ще ме погледнат, и много искам и така с моя личен пример да им покажа, че можеш да мечтаеш, да не си инфантилен, обаче пък позитивен, и да ти се случват нещата и просто да си имаме едно спокойствие, семейството, и да си живеем, да се наслаждаваме на момента и да успяваме. Като ме попита за какво си мечтая, се замислих, че през последните години повечето пъти се замислям какви са моите цели, какви са моите планове, задачи. Нали, много рядко използвам дори в мисълта си, нали, тая дума мечта, така че си пожелавам по-смело да мечтая.
да не се страхувам да си пожелавам неща, които можем да облечем с думата мечта. И мечтая си да имам качествено прекарано време с семейството ми, мечтая си за това тук нещата да ни се случват, да ни се сбъдват, така както ние искаме, мечтая си за екзотични хубави пътешествия и така. И да отидем на едно пътуване на стоп. На стоп. На някъде си. Тя сам за това ме навива. На стоп трябва да си доста дзен, между другото. Ти какви психопати могат да срещнеш, да те убият, да те разчленят? Бени, ти чела, кажи на този маратон, дет си била? Кой? Дет си обиколила 5 континента пеша. Камино де Сантьяго, да. Не е 5 континента, просто цяла Северна Испания, от единия до другия край. За сестра ми при положение, че отиваме да качваме. Различни типажи, да, са събрали. Имаме ли беше ми най-приятно. Не, защото нещо. Прекрасно, ние се изправим пред решението. Отменяме ли събитието за приопеника? Много ни банановия хляб. Банановия хляб! Забравяй, че готвиш, нали? Да. Браво, добре, че има таймер. Само бупер може да изкараш. По-трудно ще е да събереш реален, сериозен епизод.